В емисията ще видите: Възраждане внася в Европарламента предложение за провеждане на референдум за запазване на българския лев. С заседание на Северноатлантическия съвет приключи срещата на върха на НАТО. Нов формат на Бургас и морето за млади изпълнители за първи път тази година. Добър вечер на 11 юли. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Доган поиска оставката на Пеевски. Писмо с обращение към членове и симпатизантите на движението от почетния председател Ахмед Доган бе разпространено в социалните медии. То няма официален подпис или печат, но завършва с думите «Винаги ваш Ахмед Доган». В отговор Делян Пеевски изключи 17 депутати от парламентарната група. В писмото на Ахмед Доган се казва, че в Движението за права и свободи се извършва опит за вътрешен преврат. И още, почетният председател поиска оставката на Делян Пеевски и други петима души от ръководството на ДПС. Няма да се откажа и няма да предам хората, които ми дадоха доверието си, отговори пък Делян Пеевски. Не съм предател, никой не може да спре новото начало. Това заяви настоящият председател на ДПС Делян Пеевски по повод разпространеното обращение, носещо името на почетния председател Ахмед Доган. В следващата седмица в Европейският парламент ще бъде внесена петиция и декларация с искане Европарламентът да подкрепи провеждането на референдум за запазване на българския лев. Това обяви лидерът на Възраждане Костадин Костадинов пред журналисти. В Брюксел беше учредена нова парламентарна група Европа на суверенните граждани, която обединява 25 депутати от 8 държави в Европейския парламент. В тази група Възраждане е втората политическа сила след Алтернатива за Германия. Поради тази причина ние имаме заместник-председател на групата Станислав Стоянов и предстои Петър Волгин да стане нен говорител. Предстои до края на септември да бъде учредена Европейска суверенистка партия. Единствената номинация за председател на тази партия на този етап е Станислав Стоянов, обяви Костадин Костадинов. Костадинов припомни, че от юни миналата година датират първите разговори на Възраждане с Алтернатива за Германия, след което са последвали разговори и с други политически партии, конференцията на новите лидери на Европа и приемането на Софийска декларация за създаване на обща парламентарна група и обща европейска политическа партия след европейските избори на 9 юни. След изборите този процес се задълбочи и вчера бе подписано създаването на такава група, която се казва Европа на суверенните нации. В момента тя обединява 25 депутати от 8 държави – България, Германия, Унгария, Словакия, Чехия, Полша, Литва и Франция. Другата седмица предстои да се присъедини и една испанска партия. Държавите ще станат 9, а депутатите – 28. В края на годината очаквам групата да надхвърли 40 души и да се превърне в един от основните фактори в Европарламента, заяви Костадин Костадинов. Кметът на община Айтос Васил Едрев официално откри новия плувен комплекс в града. Модерното съоръжение се намира в градската градина и радва айтозли в горещите летни месеци. Огромен плувен комплекс бе открит официално в градската градина в Айтос. Кметът на общината не скри задоволството си от реализираната инвестиция и възможностите, които комплексът предоставя на айтозлии за отдих и спорт. Ние сме зад вас, господин Андреев, ще ви помагаме всяко едно отношение. Това, което вие направихте, дава възможност на децата да опитат и от този спорт, защото община Айтос изключително много набляга на спортните обекти в града, за да могат децата да спортуват. Липсваше водата, липсват плувните спортове. Ето, аз се надявам, че освен за развлечение, тук ще има навярно и школи по плуване и така нататък. И ще можем, както и в другите спортове, да се гордеем и в плувните спортове, общо да има успех.
Още преди година община Айтос се реши на мястото на разрушените градски басейни да бъдат изградени две нови водни съоръжения. Единият от басейните е малък, олимпийски, с размери 25 на 12 метра и половина. Другият е детски, с диаметър 5 метра. Това са и двата басейна, в които гражданите и гостите на града се разхлаждат от началото на месец юни. На големия басейн всъщност ще използваме солна електролиза за пречистване на водата, която се приближава до водата, до морската вода всъщност, което е по-добре както за кожата, така и за очите и няма такава наситеност на хлор. Сертифицирани спасители-учители ще предлагат професионални уроци на децата по плуване, а желаещите, които искат да се насладят на вкусни гозби, могат да похапнат на бързото хранене, което комплекса предлага. Новият комплекс ще предложи и рехабилитация на деца с опорно-двигателни проблеми. Продължаваме с новините от света. В заключителната декларация, която бе приета на заседание на Северно-Атлантическият съвет в рамките на срещата на върха на НАТО в Вашингтон, пише, че пътят на Украйна към членство в Алианса е необратим. Държавните глави и правителствените ръководители на страните от Алианса официално поеха ангажимент нападнатата от Русия страна да получи до година военна помощ в размер на 40 милиарда евро и отправиха критики към Китай. Възнамеряваме да предоставим пакет базисна помощ в размер на най-малко 40 милиарда евро през следващата година и след това да поддържаме помощта в областта на сигурността и устойчивото равнище, така че Украйна да спечели, се казва в комюникето, одобрено вчера в столицата на САЩ от Северно-Атлантическия съвет, най-висшият политически орган за вземане на решения в НАТО. В петък генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг потвърди, че Алиансът ще предостави до година на Украйна военна помощ на стойност 40 милиарда евро. Междувременно говорител на китайската мисия в Европейския съюз коментира, че декларацията на страните членки на НАТО от срещата на върха на Алианса във Вашингтон изобилства от воинствена риторика, а текстът в нея, който се отнася до Китай, съдържа провокации и лъжи. Както всички знаем, Китай не е създателят на кризата в Украйна, каза говорителят на Китай според изявление, разпространено от китайската мисия в Европейския съюз. Декларацията от срещата на върха на НАТО във Вашингтон е пропита от манталитет от студената война и воинствена риторика, а съдържанието е отнасящо се до Китай с провокации, лъжи, подстрекателство и клевети, заяви прессекретариатът в отговор на репортерски въпроси. Основната позиция на Китай по въпроса за Украйна е насърчаване на мирни преговори и политическо уреждане на конфликта, което е широко признато и оценено от международната общност, посочи говорителят на Китай. Споразумението за свободна търговия между Сърбия и Китай, подписано през октомври 2023 година, официално е в сила от началото на този месец. Сделката, която обхваща над 20 000 продукта и предоставя на сръбските производители преференциален достъп до огромния китайски пазар, се очаква да стимулира износа, да увеличи инвестиционния и производствения капацитет и да повиши цялостната икономическа активност и конкурентоспособност в Сърбия. Сръбският министър на финансите Синиша Мали подчерта непосредственото въздействие на споразумението, като отбеляза, че 60% от обхванатите стоки ще бъдат освободени от мита още през първия ден на споразумението, а други 30% от стоките ще бъдат включени през следващите 5 до 10 години. Нашата икономика вече може да продава зърно, пресни плодове и зеленчуци, фармацевтични продукти и продукти от химическата и механичната промишленост на Китай при много по-изгодни условия, заяви Мали. Той изтъкна конкурентното предимство, което това ще осигури на сръбския износ от пресни ябълки, боровинки, сини сливи и говеждо месо. Министърът на търговията Томислав Момирович описа най-значимата възможност за сръбските компании през последните 25 години, призовавайки бизнеса да се възползва от предимствата, предлагани от споразумението с Китай.
Момирович прогнозира, че износът на Сърбия за Китай, който в момента се оценява на 1,2 милиарда евро, скоро ще се удвои, което ще стимулира нови инвестиции, ще създаде нови работни места и ще осигури по-високи заплати в Сърбия. Въпреки оптимизма, обаче, експертите предупреждават, че над 90% от текущия износ на Сърбия за Китай се състои от мед и медни продукти, добивани от китайска минна компания. Новият формат на Бургас и морето за млади изпълнители привлече български и италиански участници в състава на журито. Форматът ще се проведе за първи път към песенния конкурс тази година. Към Михаела Маринова, Дариана Куманова, Стефан Илчев, Антонио Вандони, Христин Стрижлиев, които участваха като жури още на кастингите на формата, се присъединяват Давиде Локатели, Николо Фраджиле и Рита Перота. Ролята на журито е не само да оцени участниците, а чрез опита и контактите си да помогне за професионалното израстване на младите таланти, да бъде техен ментор и да осъществи необходимите контакти в професионалното израстване на бъдещите музикални звезди. Припомняме, че националният конкурс за млади изпълнители Бургас и морето започна подбор на изпълнители още в началото на тази година. Финалната част на конкурса ще се проведе от 19 часа на 27 юли в Културен дом на ХК. Билети за събитието ще откриете в мрежата на Eventim и на касата на часовника. На сцената в зрителна зала Тончо Русев ще прозвучат 10 авторски песни, създадени с участието на самите изпълнители и 10 кавър песни от традиционния формат на Бургас и морето за песен. Очакват ви много изненади и впечатляваща сцена. Ще завършим с любопитни кадри от Саудитска Арабия. Както знаем, там винаги е горещо, но и иновациите, които предпазват хората по улиците от парещото слънце, също са много. Вижте нещо наистина внушително, полезно, но и много красиво. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.